Вече пети ден цари паника в ромските квартали в София, показа проверка на Нова телевизия. Заради това много от тях не смеят да ги напускат, не ходят на работа, а децата не посещават училище. Въпреки че ги охранява полиция, нощем пазят къщите си, като палят огньове и се събират на групи. Репортерът Васил Иванов беше на нощна проверка в квартал Христо Ботев и разговаря с жителите му. Погледнете това нещо. Това нещо според вас реално ли? В кой век живеем ние? Кажете ми в кой век живеем? Питайте с вашите деца за какво не отидат на училище. Криеме ги. Не желаем война. Забележете. Вижте хората. Вас страх ли ви? Как да не страх? Тук има полицаи, обаче те докато стигнат до горния край на махалата, има пробиви и скинани се опитват да влизат вътре, с нощ се замервали с камъни. И тия хора не могат да излезат. Има тук карусари 500 човека, които не могат да излезат, не смеят да излезат. Четвърти ден не смеят да излезат от махалата навън. Ако не дай Боже стане такъв проблем, като се говори, че ще тръгнат от центъра по всички цигански махали, кажете ни какво трябва да направим. Знаете ли, отде бях на шествието на тези, които протестират там на НДК. Да. Те казаха така: ние плащаме данъци, осигуровки, те Ние не не плащаме данъци. Ние не плащаме ли данъци? Те да се радват, че ние укротяваме хората и не сме тръгнали ние натам. Защото ако тръгнем 2000 човека ние в центъра, не искам да си представям какво ще стане. Според вас има ли тук в цялата тая работа някаква политика? Политиката е: Волен Сидеров се опитва да дестабилизира държавата и да създаде хаос. Ние създаваме хаос. Той не може да фане 10-15 до 5 или 20 и да ги надъхва само. Бийте цигани, бийте това. Заверали са моето семейство лично. Там има деца също. Ние не седиме тук хубаво. Циганки пребиха от бой. Къде? Ами, тръгнат хората на работа, те ги бият. За какво? А не всичките сме от цар Киро. Като не гледаш сега, приличаме ли на царе? Цар Киро. Нас какво не брига цар Киро? Той прави фалшив алкохол. Ама не може ние да сме на по един знаменател. Нас това не интересува. Ама чакай, защо нас циганите, вие не питате, ние тук го познавам. Вие българите сте го дигнали до такъв да става. Вие сте го допуснали до... Вие сте му дали властта. Вие сте му дали. Защо не стане господин? Защо не стане той? Той му дал властта.